Аде, баци, аде 2007, на здраве за БГ. Намираме се на хижа Маловица с баткови Жорж, с HPHP, MTV или както и кабелна телевизия. Аз съм ви баткови Васко. Снимай позицията тук. Позицията е много жестока, погледнете само. само. Тук и тук съм го запушил. Да, ама на здраве. Не сме само двамата, има още двама, те са на втория етаж, нещо правят. Ели тенис на маса играят ли? Това Ники, ако го чуеш, ще ме убие, аз си казвам. Това не е вярно, друг път не го казвам. Така, положението сега, но ще се промени определено. Първата аз ти го начуках, там моят ти ми го начукаш, ама идват кюфтенцата след малко с лещите. Чест се на цепи, определено. Ай сега.